Новината, че локомотивът Баба Яга отива на ремонт в Русе, събуди оптимизма на цялата железничарска общност в страната. Феновете на влаковете и страстните привърженици на теснолинейката Септември Добринище се събрали на гарата, за да изпратят машината през Балкана та чак до Дунава, под покрива на единствения завод за ремонт на стари и производство на нови машини, чийто управител е Цветелин Колев. Той е човекът, който разказва какъв е този локомотив, защо е събрал толкова сентименталност и в какво ще се състои ремонта му. Този локомотив е произведен в Румъния специално за българската родопска теснолинейка и също дунавската теснолинейка, която преди сме имали в Северна България и която от 20 години вече я нямаме, защото е преценено, че тя е нецелесообразна. Къде до къде е водена? Тя е била от Червен бряг до Оряхово. Теснолинейката в Северна България. За щастие все още е запазена теснолинейката от Септември до Добринище. Защо е важно да имаме изобщо теснолинейка? Изключително е важно. Не само чисто логистичната причина, че има села, чието единствен начин за връзка с външния свят е тази железница, но също така тя е голяма туристическа атракция. По-живописна железница аз съм виждал само в Швейцария, в цяла Европа. Това е една от най-красивите железопътни линии в света като цяло, с всичките завои, с реките покрай които минава. Много е интересно това нещо. И в много хора предизвиква емоция. Това е единствената ни останала теснолинейка. Да, да, в момента да. Да. Този локомотив от 1988 година до 2020 той не е спирал, той е работил. В момента има остър недостиг на резервни части за такива локомотиви. Завода в Румъния го няма от 30 години. Оригиналният завод производител в Букурещ го няма. Няма резервни части и не е възможна бъдещата поддръжка изобщо на този локомотив и на другите като него. Те имат още други такива локомотиви там в локомотивно депо Септември и именно заради това БДЖ се обърнаха към нас с молба да модернизираме изцяло два локомотива, които са нещо като тестова серия и след това ще преценим дали е целесъобразно и към останалите да го приложим. Какво ще правите сега на Баба Яга? На този локомотив ще му сменим най-важното – дизеловия двигател. Това е стария дизелов двигател, който ще бъде нов, американски, последно поколение, който е модел от миналата година с най-стриктни екологични норми, с наличие на резервни части и така нататък. Тоест, наистина издигаме цялата теснолинейка в екологичен аспект изключително много. Новият двигател е последно поколение, Stage 5 се казва екологичната му норма и на практика от неговата изпускателна система излиза почти само пара, т.е. той почти няма твърди частици, вредни емисии. Дизелов, но това е най-чистият дизелов двигател. Сега локомотивът с номер 77002-4 е в халето и не прилича на себе си. Предстои му пълна промяна. Изцяло нови кабини, изцяло нови пултове за управление, които са съобразени с съвременните изисквания за ергономия и комфорт на машинистите. Ще климатизираме кабините, ще ги стоплим, нови въздушни компресори ще има. Тоест повечето му агрегати ще бъдат чисто нови и това, както го виждате в този вид, няма да бъде така. Ще изградим нови кабини и ново тяло на локомотива. На практика от стария локомотив ние ще използваме само така наречената му ходова част, защото тя е точно съобразена с изискванията на теснолинейката и старата хидропредавателна кутия. Това са единствените компоненти, които ще запазим. Таблото ще бъде ли променено? Всичко тук ще бъде направено ново. Въпреки, че това не влиза в договора ни с БДЖ, ние така решихме, защото ще бъде жалко за останалите ни усилия, ако не променим всичко. Нови стъкла, нов таван, нов пулт за управление, съобразен с сегашните изисквания за ергономия. На Чаушеско разбиранията през 1988 година са били различни. Ние сега по-добре ще го направим това нещо. Кабината ще бъде климатизирана, разбира се. И от тая купчина желязо? От тая купчина желязо ще трябва да стане нов съвременен локомотив. Това е нашата цел и БДЖ за това ни плащат.
Ако членовете на сдружението Родопската теснолинейка на шега наричат тази машина Баба Яга заради грозния й вид, след ремонта вероятно ще трябва да сменят името й. Не знам защо на този локомотив му казват, че е Баба Яга, но той ще се превърне в една много красива снежанка след модернизацията. Защо точно снежанка? Бяло ли ще става? Аз искам да бъде бял, защото по този начин ще покажем как локомотива ще остане дълги години бял. Нашия двигател няма да изхвърля никакви сажди в атмосферата. Това е със сигурност. Предстои да го коментираме с възложителя и за сега нагласите са той да си остане червен, каквато е тяхната корпоративна идентичност. На БДЖ. На БДЖ, да. Пътнически превози. Защото ако стане бял, ние ще му залепим едни цветни хубави стикери и много ще го отвори от към дизайн и от към... За хората ще бъде по-весело и забавно. Освен да върши работа, трябва и да радва окото. Да, цялата теснолинейка е за това. Тя освен да върши работа, най-вече радва хората. Аз винаги, когато съм бил там, е имало много чужденци с фотоапарати, които специално са дошли, примерно от Норвегия, за да се возят тук и да снимат красотата на Родопите. Вие самия по кои теснолинейки сте се возили? Возил съм се в Швейцария, в Румъния и на нашата, разбира се. Каква е разликата между Швейцария, Румъния и нашата? Разликата е единствено в техническото състояние на влаковете, иначе по красота нашата теснолинейка не отстъпва. А цените? А цените, разбира се, цените в България са социални. Пропорцията е от порядъка на 80 франка към 260 лева, което е огромно, огромна разлика. Да. През 2021 година локомотивът отново ще се върне в Родопите, за да поеме с новото си сърце по живописния железен път към Рила и Пирин. От Русе, Асипенчева.